докарай до тук пък. Тате, готов ли сте скачаш? Но ни обувките първо. И банските обои. И аз върта, това Бате ни мина. Плана го ли те? Да, прави. Да се разберем. Това не са брои за тебе. Да продължаваме. Това са брои на майка. В момента да правя една минута. Разпънат ли? Разпънат ли? Колко повече да го разпънеш? Много къстия. И са къс кожа. Замесиш от една страна. Там. Няма да се месиш, нали? Здраво живот. Не ще да влизам! Сваляй гащите! Енко, няма нищо. Знаеш, че ще влезне. Не знам, май сме може да правим по-голяма мрежа. Чакай да видим. Тате. Спокойно. Стефан, да. They will find their way. Ръката ми отиде. Може ли да игрите нашето? Да я дадем? Да наведете. Да наведем. Why am I catch one? По какъв начин? Обясни. Няма, той ще вземе. Може да я преместиш? Това е рибара, това му е работата, се оправя. He's right. Той отиде навътре пък някъде. Не, Тук е тук. Енко, не влиза, бе. Получи сега ще опълни пак. Ти где се влучи да излезе да се опъни вътре? Това даже не е нещо друго, май. I think it's a catfish. Не. Yeah, no, it's black. Не, шарана. Шарон има не е толкова голям. Няма нищо. Малко. Ще го пускате ли? Ако е малко. Да, бе, ще го пусна. Еми ако е малко, какво ще прави? Миналия път. Това е по-малък, но сега ще пробваме да дъркани да го направим. Той го е закачил от Не, другаде. през което той се закачи сам пред теб. Няма да взема. Браво, браво! И това по-голям трябва да ти кажа само. Не, но това си в те! Я го дай да го... Я го дни за опашката го... Сете на вила! Си в те на мен! Да, малко ли е? Да, лело. Да. Не, не го фащате, къде си тепа, не можеш ми. Забавно сега си да one. Не, само ще скъсам мрежата му. Еми аз искам да го извадя ти. Не, не мога да извадя. Държи. Там го Аз така, браво! Шало. Момче ли си, И това е момче? по-голям, между другото. Майко, и това е по-голямо. По-голям е от предишния! Ей, маратонките ми! По-голям е от предишния! Те че прави клип още, айде излезе по-бързо от моето такова. Батерията не ти струва нищо. Имаш ли заредени батерии? Аз имам. Мъжо, да дойде и там да ти заплюне. Стой. Стой, нали? Ей! Бах ти джуки, той има късмис като моята. Това е ширан, който принцип. Стига да е. Признавам за ширан, нали? Като тебе. Чакай, мога да ми натрусна друг. Ето това, ако искаш да го... То повече обаче. Аз ти казах, това е по-голям. 21 паунда е. Стига бе, какво ти стана на тебе? Разбихме мостата до здесь. Чакай се да не вземе влияние вътре в водата пак. Това проблема е как да го вържим, как да го запазим жив. Що? Не се развали до после.